Здравейте, мили родители! Аз съм доктор Дарина Найденова от град Варна, лекар със специалност хранене и диететика. И много се радвам, че отново ще бъдем заедно тази вечер и ще си поговорим отново за храненето на нашите деца. Как да ги храним през зимния сезон, така че да бъдат по-здрави и цялото семейство да се наслаждаваме на повече зимни игри. Дано да имаме и сняг тази зима, така че всички да сме по-доволни. Ще поговоря с вас за особеностите на този сезон, как те се отразяват върху храненето и какво можем да направим така, че да бъде максимално разнообразно и да не загубят нашите деца от своя апетит през зимата. Най-общо, най-накратко, зимния сезон има някои особености, свързани с храненето. На първо място всички ще се съгласите, предполагам с мен, през зимата имаме много по-малко разнообразие, много по-ограничен е нашия избор по отношение на пресните, свежите плодове и зеленчуци. Това обаче не трябва да разколебава най-отговорните и амбициозни родители, когато се опитват да разнообразят менюто на децата си и не трябва да ни отказва да предлагаме пресни плодове и зеленчуци. Ще се спрем след малко по-подробно на някои съвети в тази област. Друга особеност на зимния сезон е, че много по-често и ние и нашите деца, разбира се, боледуваме от инфекции, най-вече на горни дихателни пътища. По какъв начин можем да намалиме риска от заболяване, като храним децата си правилно? Разбира се, не мога да пропусна и следващата особеност на зимния сезон. Тя е свързана с нашите традиции. През зимата да хапваме повече солена в храна, повече трошии, повече кисело зеле. Дали това е подходящо за нашите деца? Една много характерна така особеност на зимния сезон, това е, че имаме много поводи да се почерпим с нещо сладко през зимата. Много празници и наша традиция на българите е действително, особено когато ходим на гости при малки деца, да занесеме нещо сладичко. Какво всъщност правим по този начин и дали правим най-доброто за нашите деца? И попадаме ли в капана на десертите през зимата? И последната особеност, върху която мисля да се спрем тази вечер, това е, че през зимата имаме нужда от повече топла храна, домашно сготвена, по-калорична и това, разбира се, е във връзка с по-ниските температури навън и нуждата ни да се стоплим не само вътрешно, но и от качествената домашно приготвена храна. Ще се спра първо на по-честата заболеваемост от инфекции през зимния сезон. Всички сте наясно, че климатът през зимата не предразполага особено дълго време да престояваме навънка. И в тази връзка и децата ни по-малко играят, по-малко се разхождат на открито. Дори да случим тази година на топла и слънчева зима и детето ни да играе често навън, при нашата географска ширина има много голяма вероятност, много голям риск то да има дефицит на витамин D през зимата. Това важи не само за децата, това важи за всички нас и за родителите, и за бабите и дядовците, даже за тях най-голяма степен важи. Това е така, тъй като слънчевите лъчи, които през лятото предизвикват синтез на този толкова важен витамин в нашата кожа, през зимата падат под съвсем различен ъгъл спрямо земната повърхност, поради което не могат да доведат до образуване на витамин D в организма ни. Сигурно си спомняте, мили майки, че когато вашето бебе се е родило и било съвсем мъничко, по лекарска препоръка вие сте давали капки с витамин D на детенцето, още след раждането. Разбира се, тогава сте ги давали най-вече, за да го предпазите от рахит, в периода, в който то расте много бързо. Известно е обаче, че витамин D се отразява не само на здравето на костите и предпазва от рахит растящото бебе, но това е един витамин, който много силно повлиява имунитета на децата, а и на възрастните. И тъй като през зимните месеци няма как да образуваме този витамин в организма си, за да се предпазим от по-чести инфекции, е много важно да осигурим прием на витамин D с храната. Кои са храните, които са най-богати на витамин D? Може би се спомняте, може би ако сте слушали наши предни лекции, сте чували. На практика храната, която е най-богата на този толкова важен за имунитета витамин, това е мазната риба. И във връзка с това ви приканям
На Никул ден да поднесете на децата си любимата им риба. Съобразете се с техния вкус, техните предпочитания. Не е задължително това да е шаран, може да бъде и друг вид риба. Ето ви един повод да приемат една добра порция с витамин D. Опитвайте се по-честичко през зимните месеци да предлагате на децата си риба, тъй като действително това е естествен и много елегантен начин те да приемат толкова важния витамин за техния имунитет. Ако все пак вашето детенце не обича риба, имайте предвид, че малки количества от този витамин има и в някои други храни. Това, разбира се, са само животински храни. Това е примерно яйцето и то най-вече яйчния жълтък. Това са също така пълномаслените сирена, кравето масло, пълномасленото мляко. Но разбира се, там количеството е много по-малко. Ако детето ви все пак отказва категорично да хапва риба през зимата, това, което може да направите, за да сте сигурни, че неговия имунитет няма да пострада и то да стане особено податливо на бактериални и вирусни инфекции, това е да включите към неговото меню капки с витамин D. Така както сте давали витамин D, когато е било малко бебе, когато е било в кърмаческа възраст, по същия начин отново бихте могли да давате и през зимните месеци на едно малко по-злоядо дете, особено ако той е склонно често да се разболява. Разбира се, витамин D има и под много по-вкусни форми вече на пазара, под формата на желирани бомбони. Затова вече ще прецени вашият педиатър какво да ви изпише, ако сметнете, че има нужда да се добави този толкова ценен витамин. Мисля, че за витамин D и друг път сме говорили, така че смятам, че достатъчно съм ви убеждавала в ползата от консумацията на риба. Следващата особеност, на която искам да се спра през зимата, това е по-ограниченият избор на плодове и на зеленчуци през този сезон. Въпреки това, всяка изобретателна майка може да измисли разнообразие от плодове и зеленчуци, от различни зеленчукови салати, така че детето да не загуби апетит от еднообразието и да има желание да хапва важните за него порции плодове и зеленчуци. Искам да ви припомня, че за да бъде здраво едно дете, е необходимо поне 3-4 порции плодове и зеленчуци на ден то да приема. Желателно е поне половината от тези порции да бъдат от свежи, пресни плодове и зеленчуци. Разбирайте, сурови плодове и зеленчуци. Какво можем да дадем през зимните месеци като плодове? Разбира се, традиционните за нас българите ябълки, круши, разбира се, тези деца, които обичат, могат да хапват нар, могат да хапват джуля, могат да хапват грозде, все още на пазара ги има тези плодове, те са с добро качество. Сега е сезонът и на цитрусовите плодове. И ако вашето детенце няма алергия или пък обича да си похапва от тези плодове, осигурявайте му поне една порция цитрусови плодове на ден. Те могат, разбира се, да бъдат просто обелени и поднесени, а може за разнообразие да правите и фрешове на детето, като в фрешовете с цитруси може да вкарвате, разбира се, и други плодове, които не са чак толкова предпочитани и любими. Примерно нарът е изключително богат на антиоксиданти. В него има много витамин С, има много фолиева киселина. Това са все вещества, които стимулират имунитета на детето. Ако детето ви не обича нар, бихте могли просто да смесвате изронените зранца и да ги влагате в фреша. Много добре се отразява, особено при дечица, които са се поразболели. Действително може да промени изхода на заболяването, предлагането на и пиенето на такива сокове. Във връзка с приемането на цитрусови плодове бих искала да ви обърна внимание на рисковете, които съществуват. На първо място, освен риска от алергии, за който обаче родителите рано разбират, бих искала да поговорим за правилната консумация, за самата хигиена на консумация на цитрусови плодове. Може би сте чували, че голяма част от плодовете биват обработвани с специални химически вещества. Самата кора бива обработвана, така че да се предотврати развалата, загниването на плода при дългото му транспортиране. Това са южни плодове, те идват доста отдалеко при нас
и разбира се се берат в не съвсем озряло състояние, за да се запазят в добър търговски вид, те често пъти биват обработвани с специални химикали. Тези химикали, разбира се, че при поглъщане са токсични и за нас, и за нашите деца. Какво правим обикновено ние? Измиваме плода, обелваме го, след това го накъсваме на парченца, ако е мандарина или портокал, или пък тръгваме да го режем и да правим от него фреш. Ако след като обелим плода не измием ръцете си, обърнете внимание следващия път, като го правите, финни капчици от етеричните масла, които се съдържат в кората на цитрусовите плодове, полепват и отцветяват нашите пръсти и длани. В същите тези етерични масла се разтварят и част от химикалите, с които се обработва кората на плода. Най-добре би било след като обелите цитруса, да измиете добре ръцете си с вода и сапун, така че да отстраните следите от тези химични вещества и след това да пристъпите към накъсването или изцеждането на плода. В противен случай рискувате да замърсите самите парченца, които детето ще изеде, и то всъщност да погълне част от тези химически вещества. Така че следващия път, когато предлагате на детенце такива плодове, внимавайте да не са замърсени вашите ръце. Какво друго исках да ви кажа за плодовете? Напомням ви също така да не влагате като суровина при изработката на коледните, на празничните сладкиши, настъргана кора от портокали или от лимоните, като тя самата би могла да бъде замърсена точно с тези опасни химикали, с които е обработвана кората. По отношение на зеленчуците, сега е сезона на някои любими на децата зеленчуци, това е прясното зеле, това са морковите, това е зелената салата. Разбира се, някои деца обичат и си хапват със желание и от дългата бяла ряпа, която не е лютива. Има и такива дечица, които обаче твърдо се хващат само за краставиците и доматите и нищо друго не желаят да опитат. Предлагам ви, ако вашето дете е от тези деца, да се опитвате да приготвяте традиционните за този сезон зеленчуци, като към тях винаги добавите и по-малко краставица. Ако вкусите такава салата, примерно това може да е салата от зеле, моркови, нарязана краставичка, или пък би могло да е зелена салата с малко зелен лук или ситно нарязани стрит прас. Ако към тази салата добавите малко нарязана краставица, ще бъде компромис към детето, нищо, че краставицата в оранжерина, то все пак ще хапне пресен зеленчук. Стремете се да овкусявате салатите в този сезон с зехтин, с малко лимонов сок. Ако искате, може допълнително да ги направите по-привлекателни за децата, да настържете малко сирене или пък да нарежете маслини към самата салата. Получава се доста интересен вкус. Повечето деца така ги приемат с по-голямо желание салатите. Напомням ви да ги предлагате преди любимото основно ястие на детето, защото в противен случай, ако то вече си е хапнало нещо, което обича и се е позаситило, салатата изобщо няма да изглежда атрактивна за него и може да ви я откаже. Така че опитайте първо да предложите салата, а след това любимата мусака или пък любимата пица на мама. Шансът така да се изде порцията зеленчуци е много по-голям. Не ви съветвам през зимните месеци да включвате в менюто на децето традиционните отново за нас българите салати с майонеза. Те действително са много така характерни за нашата кухня, особено за празничната ни кухня, но не мисля, че биха били подходящи за едно малко дете. Колкото по-малко е детето, толкова по-неподходящи са тези салати за него, тъй като те са много тежки. Те са трудно смилаеми. Храносмилателната система на детето не е достатъчно зряла да се справи с една такава по-мазна, по-тежка салата. Освен това, много често, ако са купени готови, те са с не съвсем ясен състав. Не винаги сме съвсем наясно какво точно е вложено в тая салата. А майонезата по принцип е един рисков продукт. Рисков от гледна точка на ефекта върху храносмилателната ни система, рисков от гледна точка на така хранителните отравяния, до които може да доведе. Не забравяйте, че съвременната фабрично произведена майонеза е доста така подправена с консерванти.
приготвя се с хидрогенирани растителни масла, за които, за съжаление, е доказано, че вредят на детския имунитет. Така че залагайте на по-суровите салати, а тогава, когато детето не желая да хапва сурови салати, бихте могли, разбира се, да приготвяте различни зеленчукови ястия. Ако те по-често присъстват в менюто на детето, то отново ще е приело полезните за деня зеленчуци. Какво ще кажете за една богата, разкошна крем-супа от зеленчуци? Повечето деца много обичат зеленчукови крем-супи. Имайте предвид, че в една зеленчукова крем-супа бихте могли да пасирате и по този начин да маскирате голям брой зеленчуци, без детето много-много да се усети и да разбере, че е изяло не толкова любимия му зеленчук. Може да приготвяте крем-супата от зеленчуци с картофи, с тиква, с морков, с прас, броколи, карфиол, пиперка, корени от магданоз, целина и много други зеленчуци, които са така по-характерни, по-типични и по-сезонни през зимата. След като пасирате супата, добавете малко зехтин в самата чиния на детето или пък сложете бучка масло. Нека то да гледа как тя се стапя, да му стане още по-интересно. Не забравяйте да подправите супите с куркума. Тя предава леко жълто-оранжев, златист цвят на ястията и ги прави още по-красиви. Почти няма вкус, който детето да не хареса. И освен това, куркумата е подправка, която е много богата на антиоксиданти. Т.е. отново ще подпомогнем имунитета през зимните месеци. Крем-супата от зеленчуци можете допълнително да украсите и да направите още по-привлекателна за вашето детенце с настърган кашкавал отгоре. Или пък за тези от вас, които обичат, това може да бъде лъжица сметана. Разбира се, истинска животинска сметана за децата. И който от вас му се занимава, би могъл да направи препечени кортончета, с които да нарезва супата. Така ще се получи едно много засищащо, полезно, вкусно, типично зимно ястие, което ще стопли действително и стомахчето на вашето дете. Друга идея също бих искала да ви дам за яденето на зеленчуци от по-злоядите деца. Почти няма дете, което да не обича пица. Бихте могли, тогава, когато детето не иска върху пицата му да има никакви други зеленчуци, освен доматено пюре, евентуално гъби, бихте могли в самото доматено пюре, когато приготвяте пица, да пасирате зеленчуците. Така те няма да личат и то отново ще ги изяде, без да се усетило. Примерно пиперката, лукът, царевичката спокойно могат да бъдат пасирани с самото домате, след това разположени равномерно върху булата за пицата. Изобщо хитринки за даване на зеленчуци съществуват много. Не се отказвайте да опитвате, докато детето порасне достатъчно, така че да има желание да опита и някой нов зеленчук. Нека си поговорим малко и за топлата храна. Аз вече започнах темата за топлата храна под формата на една разкошна крем-супа от зеленчуци. Бих ви посъветвала през зимните месеци по-честичко да включвате в менюто на вашето дете и пилешката супа. Почти няма дете, което да не обича пилешка супа. Пилешката супа е много полезно ястие, особено за деца, които имат проблеми с имунитета. Тъй като пилешкото месо и съответно пилешкия бульон са богати на една аминокиселина, наречена глутаминова киселина, а тя самата стимулира имунната система. Тоест, това ястие не случайно е наречено лечебно ястие, т.е. когато човек е болен, много често традиционно се предлага пилешка супа, за да го вдигне на крака. Има си своето обяснение, това е глутаминовата киселина, на която е богато пилешкото месо. Ако вие приготвяте пилешката супа с повечко зеленчуци, било то моркови, корени от магданоз или пък от целина, пъщърнак и така нататък, ако я подправите с куркума, отново, ако добавите сушени подправки, би се получило отново едно ястие, което е и вкусно и любимо на повечето деца и отново полезно и за имунитета. Така че включвайте го по-често това ястие също в менюто на детето. Имайте предвид, че пилешкото месо е доста богато и на цинк, а цинкът се отразява много добре при остра инфекция, тъй като подпомага унищожаването на болестотворните частици в детския организъм.
Така че наблягайте и на пилешката супа, отново като едно топло и полезно ястие. По отношение на традиционните за нас българите през зимата трошии и кисело зеле. Те са любими на много от нас възрастните, но не би трябвало да бъдат включвани в храненето на едно малко дете. Колкото по-малко едно дете, толкова по-незряли са неговата храносмилателна система, както и отделителната му система, именно бъбреците на детето. А точно бъбреците трябва да се справят с изхвърлянето, с елиминирането на големите количества сол, които можем да приемем с една порция кисело зеле или трошия. Така че стремете се да не привиквате детето да консумира тези храни. Те са вкусни, те отварят апетита, но не са най-подходящата храна за едно малко дете и далеч не могат да заменят сготвените или суровите зеленчуци в неговото меню. Тоест не е равностойно на това дали ще даваме кисело зеле на детето или ще му направим една салата от прясно зеле. Много често децата всъщност не искат да ядат салата, нарязано и вкусено зеле. Те предпочитат да си го хрупат зелето без даже да е вкусено. Опитайте, може и при вашето дете това да работи по-добре. Сега искам да поговорим за една много наболяла тема. Мисля, че за вас е толкова наболяла, колкото за всички други родители. Това е, можем ли да прекалиме с сладкото през зимата, с сладкишите? Могат ли нашите деца да приядат със сладко? Всяка зима при мен идват такива дечица, които така малко са се поуляли в яденето на сладко, най-вече на шоколад. Някои от тях отключват алергия към шоколада, идват обринати с съответните кожни прояви. Дано това не ви се случва. Имайте предвид, че много честа грешка е по време на празниците, коледните и новогодишните, децата да прекалят със сладкишите и това да се отрази на тяхното здраве. Действително предстоят ни много поводи за хапване на десерти и особено децата ни, те са склонни да злоупотребят с сладкото. Колкото и да ви е драго и да ви е приятно да ги виждате доволни и умазани така с шоколад или с пудра захар крайостичките, не забравяйте, че прекалено големите количества захар и сладко отслабват имунната защита на децата. Такива дечица боледуват по-често от инфекции, вирусни и бактериални инфекции и стават действително по-злояди деца. От една страна, защото действително започват да предпочитат предимно сладкия вкус, а от друга страна, защото самите заболявания, които карат честите инфекции, са причина те да стават да страдат по-често от безапетитие. И в стремежа си някои родители да изкушат едно дете, което страда от безапетитие с каквато и да било храна, най-често те го изкушават именно със сладкиши. По този начин проблема се влошава, за съжаление. Ако детето ви яде повече сладко, отколкото сготвена полезна храна, отколкото повече отколкото плодове, зеленчуци, мляко, ако детето ви започне да замества закуската си или обяда или вечерята си отново с сладкиши, то тогава имайте предвид, че това неминуемо ще му се отрази на здравето. Бих казала най-вече на имунната система, но не бива да забравяме неблагоприятните ефекти на големите количества сладкиши и върху зъбите, здравето на зъбите и разбира се върху метаболизма и върху килограмите на децата. Всичко това може да бъде засегнато от прекаляването със сладкиши. Така че съветвам ви да бъдете любящи, но твърди родители, дори по време на празниците. И да бъдете също толкова твърди по отношение на бабите и дядовците. Защото много често те са тези, които развалят дисциплината и с кришун понякога даже дават на детенцето по едно шоколадче преди да се седнало да вечеря, примерно. И по този начин повлияват много зле и на неговия апетит. Шоколада наистина е пълен с полезни вещества. Той е богат на антиоксиданти, но нека да си остане за десерт и то в едно умерено количество. След като детето си е изяло полезното ястие, богато на витамини, богато на белтъци, които са му нужни, за да има добър имунитет и да расте,
богато на въглехидрати и на всичко останало, което трябва да присъства в една детска порция. Много често родителите задават въпроси: не може ли поне малко газирани напитки да разрешаваме на децата си? По този въпрос моето мнение е категорично. Малките деца не бива да пият газирани напитки по много причини. Едната причина е, че газираните напитки са много богати на въглена киселина. Тя променя киселинността в организма и води до извличане на калций от детските кости. Същия този калций после се губи с урината. В период, в който детето трябва да трупа повече калций, за да има здрави кости да расте, газираните напитки съдействат за изпразване на неговите кости от калций. От друга страна, знаете всички, чели сте етикетите, повечето газирани напитки са направени с подсладители. Причината е много ясна. Повечето хора търсят нещо с по-малко калории. Те са точно такива изкуствените подсладители, те не внасят калории. А пък за самите производители те са по-евтини, отколкото и захарта. Но имайте предвид, че по цял свят, в така страните с по-висок стандарт, тези същите изкуствени подсладители са забранени да се влагат в храни за деца. Това надали е случайно. Така че имайте едно на ум и по тази причина не предлагайте газирани напитки с изкуствени подсладители на децата си. И разбира се, следващия момент, това е отново привикването към сладкия вкус, който носят газираните напитки. Бих ви посъветвала през този зимен сезон да се опитвате по-често да предлагате на децата си билкови чалви като алтернатива на топла напитка. Може детето да избере какъв ще бъде вкуса на чая, може допълнително да го ароматизирате, ако бихте искали. С пръчка канела, примерно. Става много приятен, екзотичен вкус. Бихте могли да го ароматизирате, като добавите при самото запарване на чая, на самата билка, сушени плодове, примерно сушени ягоди, сушени боровинки. Получава се много интересен вкус. А и самото дете, ако включите в приготвянето на чая, предполагам, че тогава с още по-голямо желание то ще поиска да го изпие. Ако искате, разбира се, бихте могли да го подсладите. Защо не с лъжичка мед, ако няма алергии към мед в семейството? И ще имате отново повод за така създаване на една много приятна семейна атмосфера. Дори на чаша чай. Какво ще исках да ви спомена? Да, исках да ви спомена по отношение на топлите напитки. Когато говорим за топли напитки, има родители, които предлагат през зимните месеци топъл бульон на децата. Освен топли супи и топли бульони, не ви съветвам да включвате в менюто на децата сухи готови бульони. Тези бульони, които са на купчета. Също така не ви съветвам и да използвате готовите сухи супи, когато се опитвате да храните детенце. Защото това са продукти, които са много силно овкусени. В тях има много добавки, много овкусители, много отцветители. Те са много богати на натриевия моноглутамат. Това е една добавка, която не е редно да присъства в менюто на малките деца. Едновременно с това, това е добавка, която прави храната много вкусна и разяжда. Тя отваря апетит. Та в тази връзка не ви съветвам да използвате сухи бульони и сухи супи, когато готвите за вашите деца. Знам, че е много по-бавно, много по-трудоемко да се приготви едно ястие или една зеленчукова супа с нарязани зеленчуци. Ако действително ви е трудно да намерите време, бихте могли да се възползвате от една хитринка, да купувате готови, сушени, нарязани, накълцани зеленчукови смеси. В някои от големите вериги супермаркети продават такива. Така няма да имате компромис нито с вкуса, нито с състава и качеството на приготвените от вас супи. Много са удобни тези миксове. Едновременно с това те не са овкусени с натриев глутамат и най-близо се доближават до вкуса на една приготвена по традиционния начин супа или ястие с много зеленчуци, с богатство от зеленчуци. Така. Сега бих искала да минем към втората част на нашата среща, към сесията с въпроси.
след като се спряхме на някои важни моменти, ключови моменти по отношение на храненето на нашите деца, ще отговоря на няколко въпроса, които предварително са изпратили няколко наши майки, които редовно явно следят нашите лекции. Първият въпрос е от Марина, майка от Балчик, на 5 годишно момиченце. Тя пита: късно ли е да започна да давам витамини на детето си? Много ми се иска да боледува по-рядко. Тръгнахме на детска градина тази есен. Явно детето е тръгнало по-късно на градина. И постоянно сме болни. Не съм сигурна какво количество и какво точно детето изяжда в детската градина. И затова си мисля, че може би трябва да давам витамини. Здравейте, Марина! Благодаря ви за въпроса. Смятам, че това е въпрос, който вълнува много други родители. Далеч не сте само вие, която се притеснява какво количество и изобщо какво качество детето приема като храна в детското заведение и дали няма нужда допълнително да бъде подкрепено с някакви витамини. Ако детенцето ви често боледува, това, което вие споделяте, всъщност точно това, че то често боледува, може би действително има нужда да бъдат добавени към менюто му някои витамини. Не е късно да започнете да давате. Ако не сте сигурна какво точно хапва, то не е късно да започнете да давате. И бих казала, че даже би било добре да давате витамини. Витамините, които в най-голяма степен биха могли да помогнат във вашия случай, това са на първо място витамин D. И разбира се, витамин C. Бихте могли да включите и цинк. Има такива специални формули, които са обогатени и с цинк, витамин С плюс цинк и витамин D. Разбира се, витамин D ще дозира количеството вашият наблюдаващ педиатър. Не мисля, че е необходимо да давате някакви комплексни формули, по-скоро бихте могли да дадете тези два витамина. А по отношение на храненето, това, което бих могла да ви посъветвам, това е... Ако не сте много сигурна действително какво точно детето изяжда в детската градина, да се опитате храненията, които са извън детската градина, да бъдат максимално полезни. Това означава, че когато сутрин детето тръгва на детска градина, вие бихте могли да предложите, още преди да тръгне на детското заведение, чаша фреш, примерно, прясто цеден цок. Или пък да му дадете да си хапне една порция плодове на път за детската градина, един банан или две мандарини. Това е напълно достатъчно. Още повече, че плодовете, изядени на гладно, поради това, че съдържат плодови киселини, стимулират след това апетита. Т.е. може да се предположи, че вашето детенце след това ще има по-силен апетит и ще хапне повече на закуска. Бихте могли по същия начин да дадете порция плодове, когато вземате детето от детската градина. Обикновено тогава децата са много гладни и с ухота ще приемат една ябълка или пък един банан. Отново бихте могли да предложите. Банана съдържа много витамини. Той съдържа доста голям спектър от витамини. Макар и в по-малки количества, там присъстват по-голям набор от витамини, така че можете да предложите и банан. Лесен е за хапване по пътя от детската градина до вкъщи. Вкъщи, като се приберете, гледайте винаги вечер да има някаква салата, някакъв зеленчук, макар и в скромно количество. Примерно колкото е шепичката на детето и някакво питателно ястие. Нека там да има колкото може повече изготвени зеленчуци. Нека там да има риба или яйце или месце, а не само десерт. Стремете се десертите да бъдат по-малки количества отново, за да нямате толкова проблеми с имунитета. Надявам се, че това е преходен период при вас във връзка с адаптирането на детето към новата среда и съвсем скоро вече няма да имате чак такъв проблем с често боледуване. Следващия ни въпрос е от Петя. Петя казва: синът ми е на 4 години. Много обича ядки, но ги гълта без много-много да ги дъвчи. Това е често срещано при малките деца. Притеснявам се, че по празниците често сте се изкушава. На празничната трапеза често има ядки. Има ли опасност нещо да му стане? Здравейте, Петя! С основание питате и се притеснявате дали вашия малък лакомник може да прекали и нещо да му се случи от толкова много ядки. Определено има рискове да се ядат големи количества ядки от малките деца, особено ако това са така най-често срещаните, най-често
предлаганите на нашите маси фъстъци, шам фъстък. Най-често това има. Бирени фъстъци много често. Какви са рисковете? Ами първото, за което се сещам, ако вашето детенце е по-палаво, по-шавливо и много-много не се свърта на едно място, най-голямата опасност това е да аспирира някоя ядка, т.е. тя да попадне в трахеята или в белите му дробове. Това е много сериозна опасност, така че стремете се поне като хапва ядки, то да не подскача, да не се върти надолу с главата и да не прави такива други движения или да не жестикулира и да не говори едновременно с това, за да сведете до минимум риска от аспирация на ядка, тъй като в противен случай може да ви се наложи да търсите и спешна помощ. Другия риск, ако детенцето наистина яде ядките бързо, без много-много да ги дъвче, тук имате съвсем голям, така сериозен риск от стомашно-чревни проблеми, стомашно-чревен дискомфорт, коремни болки, колики, някои деца реагират с разстройство, други може да реагират с запек на подобно така хранително прекаляване. Ако детенцето яде сурови фъстъци, което е по-малко вероятно, но би могло да яде сурово кашу, тъй като кашуто е много вкусно и много меко и сурово и много често се сервира и сурово. Ако детето ви яде сурово кашу, тогава освен коремната драма, която може да ви се случи, има голям риск да се увреди неговия панкреас, неговата задстомашна жлеза, тъй като кашуто, фъстъка и шам фъстъка в сурово състояние съдържат вещество, което може да увреди тази жлеза. Така че никога не давайте на детето да яде сурово кашу, както и суров фъстък. При термичната им обработка, при изпичането на тези ядки, това вещество се разрушава и те стават безопасни по отношение на задстомашната жлеза на панкреаса, но в сурово състояние те са много опасни, не само за децата, и за възрастните хора. Такава опасност има и ако се ядат сурови кедрови ядки. Те също са много така популярни, в много салати вече се включват по различните ресторанти, внимавайте и с тях. Друга опасност, ако детенцето прекалява с количествата сурови и не само сурови, всякакви други ядки, това е опасността от алергична реакция. Ако се пресити, имайте предвид, че всички видови ядки са храни, които съдържат много белтък. Това са високо белтъчни храни и при пресищане с тези храни може да се отключи алергична реакция. Най-често такава реакция децата правят към фъстъците. По-рядко към други ядки, но няма ядка, към която да не може да направят. Така че, ако детето яде ядки, нека това да става задължително под ваш контрол и разбира се, нека те да не бъдат в неограничено количество. Учете детенцето да е дъвче. Не му разрешавайте да яде ядки, ако то не се съгласява да ги дъвче. И гледайте да не го изкушавате с усолени и допълнително вкусени ядки, като примерно бирения фъстък или пържения фъстък. Колкото по-вкусена е ядката, толкова по-силен ще бъде апетита и желанието на детето да яде още. Ще го разяжда. Вместо това, щом вашето дете обича толкова много ядки, бихте могли да добавите смлени или едро нарязани или щукани орехови, лешникови или бадемови ядки в неговите десерти или пък в салатите. Това е много добър начин да дадете ядки. И не искам да ме разбирате погрешно. Ядката е много полезна за детски организъм, но трябва да прецениме кога съществува риск за неговото здраве на това дете. Така че давайте ядки внимателно, винаги под ваш контрол. Най-подходящите за децата са нашенските български орехи, бадеми и лешници. В никакъв случай фъстъка и шам фъстъка не са подходящи. Много добър начин да дадете ядки е също, ако ги смелите или нарежете наситно и ги объркате с малко мед, може и с малко канела в един буркан и давате по-малко от този десерт на детето си. Да ви е вкусно, ви желая на вас и на вашия син, опитайте се да си приготвите някакъв десерт с ядки. И последният въпрос за тази вечер е от Алекс. Тя пита нещо, което са питали много други родители преди нея на консултации. Мога ли да заменя плодовете през зимата, пресните плодове през зимата с компоти и конфитюри? Като имате предвид, че компотите и конфитюрите са домашно приготвени с много малко захар и са от чисти градински плодове. Здравейте, Алекс! Много подходящ въпрос за нашата зимна сесия.
Сигурна съм, че сте приготвили компотите и конфитюрите, ако не вие, то вашите родители, с много любов и действително, може би, като сте ги приготвили, сте мислили за това малко съкровище, което се опитвате да храните. Не бих казала, че компотите и конфитюрите могат да заменят пресните плодове. Ще ви обясня защо. Защото пресните плодове съдържат витамин С, съдържат фолиева киселина. Това са се вещества, които при термична обработка се разрушават. Почти на 100% се губи витамин D, витамин С при варенето или при печенето на конфитюрите. Обаче има нещо, което се запазва в конфитюрите, поради което не е лошо от време на време да давате на детето конфитюр, домашно приготвен, особено ако наистина е приготвен с по-малко захар и от хубави, домашни, сигурни плодове. Това са различните други мощни антиоксиданти, които изобилстват в някои от конфитюрите. Това са най-вече конфитюрите, приготвени от тъмните плодове, примерно сини сливи, ягоди, малини, капини. Ако такива конфитюри сте направили, спокойно може да предлагате на детето си от тези конфитюри. Те са действително много богати на фитонутриенти, които също стимулират имунитета. Като тези фитонутриенти, които са се запазили в конфитюра, всъщност те са и тези, които придават цвета на това сладко или на този конфитюр, и те не се разрушават при термична обработка. Компотите не мисля, че имат така някаква голяма полза да ги предлагате на детето. Бихте могли, разбира се, за разнообразие от време на време да предлагате и компоти. Но стремете се поне една-две порции плодове пресни да му осигурявате на ден. Мисля, че не е чак толкова трудно в днешни условия да се предлагат и по-малко пресни плодове. Пак казвам, ако имате от тъмни конфитюри, от тъмни плодове на приготвени конфитюри, включвайте ги в менюто на детето. И вашия въпрос е повод да кажа нещо, което пропуснах по време на първата част на нашата среща. Това е също за една друга консерва, която ние българите традиционно приготвяме за зимните месеци. Това е лютеницата. Предполагам, че и консерви с лютеница сте приготвили. Лютеницата е изключително полезна храна. Това е начин да стимулираме имунитета си през зимните месеци с домашно приготвени, даже могат да бъдат, разбира се, и готови консервирани домати и пиперки. Това е лютеницата. Не случайно се нарича антиоксидантна бомба на Балканите, тъй като само на Балканския полуостров се приготвя тази консерва от белени печени пиперки и сгъстени домати. Лютеницата е богата на един много мощен антиоксидант, така нареченото вещество ликопен. По-мощен антиоксидант от витамин С, от витамин Е. И най-хубавото на ликопена е, че той е устойчив на висока температура. Даже е доказано, че колкото повече се готви, се вари лютеницата, доматито или пипера, толкова по-лесно след това се усвоява ликопена в тази лютеница. Така че включвайте редовно в менюто на децата си лютеница, а защо не и във вашето меню. Това е един от много добрите начини отново хем да ни е вкусно, хем да стимулираме имунната си система. С това искам да завърша, да ви пожелая чудесни празници, нека да ви бъдат вкусни, нека да ви бъдат пълни с усмивки и изненади празниците, и да ви напомня да задавате вашите въпроси към нашия сайт, така че да ви бъдем максимално полезни и следващата година. Хубава вечер от мен и до нови срещи!